18 и 19 годишен вилняха с коли по нощните улици на Пловдив. Преследване, засичане по светофари, стрелба в движение с газов пистолет. Колата на единия била пълна с момичета. Той бил с книжка от един месец. Арестуване. В Пловдив не е имало подобен случай от година и половина. Започваме с още от важното днес. Оцелелият в Стара планина турист разказа пред камерите ни, че 3 часа не е успял да се свържи с телефон 112. Може да задам въпрос към мобилните оператори, защо, когато ми показва, че има обхват, не мога да свържа дори с 112? Георги загуби приятеля си. Инцидент с планинари и Фрила. В класните стаи се върнаха учениците от 1 до 4 клас и децата от яслите и детските градини. Кога ще се върнат присъствено в училище и големите ученици? Пристигнаха новите 25 000 дози ваксини у нас. Масовата имунизация може да започне в края на февруари или началото на март. Телефонен запис, компромат срещу Доналд Тръмп. На него президентът на Съединените щати притиска властите в Джорджия да му намерят 12 000 гласа и да преизчислят изборните резултати. И това беше безсрамна и безочлива злоупотреба с власт от страна на американския президент. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосов. И днес две трудни спасителни операции в Стара планина и Фрила. В Стара планина с риск за живота си планинските спасители успяха да свалят тялото на загиналия преди 2 дни 45-годишен мъж и приятеля му, който оцеля. Той се оплака, че не е могъл да се свърже с часове с телефон 112. Кой е загиналият планинар? Приятелите му разказват пред камерата ни. Фрила пък под връх Мусала бедстваха мъж и жена, тръгнали въпреки новините от последните дни и предупрежденията на спасителите. Към Стара планина първо, сега и подробностите за акцията, която продължи 3 дни там, Станислава Христозова. Здравей! Добър вечер. Тялото на загиналия турист, който падна в Улия и в района на връх Жълтец, бе свалено около 14.30 часа тук в местността Паниците над Калофер. При изключително тежки метеорологични условия 8 спасители успяха да свалят загиналия диджей. Въпреки че прогнозите да бъде възобновена акцията бяха за сряда, те въпреки това, благодарение на съдействието на служители от телевизионната кула при връх Ботев, успяха да стигнат до мястото на инцидента и с помощта на специализирана техника за зимни условия. Заедно с спасителите, невредим и в добро здраве, слезе приятелят на загиналия диджей Георги Георгиев, който остана в продължение на 2 дни на заслон Ботев. Съдебна медицина предстои в следващите дни да кажат каква е точно причината, довела до смъртта на загиналия диджей от Варна. Вижте подробности в репортажа. Заледената януарска планина и вятър със скорост 25 метра в секунда направиха акцията по свалянето на оцелелия турист и тялото на загиналия му приятел изключително трудна. Вятъра беше ураган, мъглата гъста, рискувахме малко, но момчетата бяха корави и нещата се получиха. Когато има екип и има някаква цел, хората се обединяват и я правят. На 2 януари двамата туристи правили преход от заслон Ботев до хижа Добрила, като малко след връх Жълтец Тодор Желязков се подхлъзва, полита по склона от южна страна, пада от 300 метра и загива на място. Смъртта е установена от неговия приятел, който успял да се добере до тялото и да направи трак, което е много ценно за нас, тъй като имаме местоположението на самото тяло. Спътникът и приятел на загиналия Тодор Желязков слезе от планината в добро здраве, но разстроен и ядосан от загубата на приятеля си. Не можем да се свържем още с 112, включително с момчето, което открихме, моя приятел. Колко период, на колко време? Часове, минути? Сигурно поне 3 часа. Никакъв обхват има, но не може да се свържем с 112 дори.
От Националната система за спешни повиквания коментираха за Посвета Йонас, че на 2 януари не е имало проблем с системата и всички повиквания са били обслужени. Създадена е била и конферентна връзка с Планинската спасителна служба. Шефът на спасителите в Калофер пък отправи критика към екипировката на двамата туристи. Дано се вземат поука и този път, защото вижте човека, който е бил, ходи с обувки, все едно е тръгнал в парка на разходка по централното било на Стара планина, където дори и опитни алпинисти и катерачи загиват. Щом съм здрав, проблем не е екипировката. От Планинската спасителна служба обаче са категорични, че специално за този маршрут и в тези условия котките са задължителни. И не само котките, дори пикел, дори въже поне 20 на метра. В случая са подценили собственици възможности, подценили са метеорологичната обстановка. Не може да кажем категорично, в зимната планина се ходи с котки. Не, не е така. В зимната планина може да ходите и без котки. По-скоро може да кажем, че трябва човек да се подготви, да прочете, да се информира маршрута какво изисква. В днешната операция участваха 8 спасители от Карлово, Калофер и Пловдив, специализирана труднопроходима техника, както и дежурните на телевизионната кула на връх Ботев. Чухме спасителите. Подценили това, подценили онова. Аде, а се оказа, че загиналият е опитен планинар. Това казват и неговите приятели. Много естествено са в шок. Помнят Тодор Желязков и като човек, който обича да рискува и не се страхува от предизвикателствата. Ето какво разказаха. Тодор Желязков, по-известен като DJ Emotion, е емблематична личност в музикалните среди във Варна. Той е един от основателите на групата Deep Zone Project. Макар и роден край морето, бил страстен планинар. Приятелите му казват, че обичал екстремните преживявания, често карал сноуборд и предприемал дълги и трудни походи в планините. Планината Хемус прибра отново DJ Орфей. Това може да кажем за Тошко, защото Тошко беше истински Орфей. До край беше екстремен в нещата, които правеше с музиката, с любовта си към бързите скорости. Той беше една постоянна емоция, идеалист по-детски, нещо, от което изкуството и културата се нуждаят във всяка една епоха. Прекрасен човек. Седмица преди инцидента Тодор Желязков споделил пред приятелите си, че заминава за хижа Тъжа в Стара планина, където ще посрещне новата година. Тъй като и аз съм бил на същото място в планината, разбира се, в друг летен сезон, прехода, който са предприели, наистина е сериозно екстремен, като дължина и като трасе, особено в зимни условия. Последният пост на Тодор в социалните мрежи е точно в 17 часа и 17 минути на 1 януари. Той публикува видео с красив изгрев, след като покорил връх Ботев. А когато всичко свърши, винаги остава въпросът какво щеше да стане, ако се бяхме подготвили по-добре или пък ако изобщо не бяхме тръгвали. Новините и предупрежденията от последните дни може би са разколебали новите бедстващи в планината от днес или може би са ги накарали да се подготвят по-добре. Всеки случай не са ги спрели да тръгнат. Това са мъж и жена в планина Рила. Сигналът е от вчера следобед в района на върховете Близнаците. Единият от туристите е наранил коляното си и не е могъл да стигне до хижа Гранчар. Акцията по спасяването им отне 24 часа. Двамата туристи, мъж и жена, тръгнали от хижа Мусала и искали след като изкачат и върха да нощуват на хижа Гранчар. Мъжът обаче получил травма на коляното и се наложило да прекратят прехода. Подали сигнал на 112 и към тях се насочили 11 спасители от Самоков. Хубаво е, че са били подготвени, облекли са се, най-вероятно са застанали на завет, поне така е била инструкцията на спасителя, с който са разговаряли дежурния. И просто са имали достатъчно дрехи. Освен това са имали късмет, че температурите не бяха толкова ниски, но вятъра беше ураган. Спасителите стигнали до върха около полунощ, спасили бедстващите туристи и всички заедно пренощували на метеорологичната станция на върха. На сутринта почнаха една много тежка акция с спускане на човек с наранения крак по парапета до заслон Ледено езеро. Според Тервел Тотев, туристите са тръгнали прекалено късно по дълъг и труден маршрут. Всичко е планинарска култура. Може да тръгнете и през нощта в планината, по зелената до черни връх, в много от случаите не бихте имали никакъв проблем да се качите. Трябва да имате просто подготовка за това, което ви очаква. Зачестилите инциденти се дължат на големия наплив на туристи през последните години, смята още Тервел и съветва към планината да се подхожда като към агресивна среда.
Проливни дъждове пък в Югозападна България. Земна маса се свлече на два важни пътни участъка в пътя за Банско и в района на Кресненското дефиле. В кюстендилското село Пороминово пък се срути част от подпорна стена. Има ли пострадали хора, ще разберем сега от Станислава Николова. Здравейте! След близо денонощия обилни дъждове, два бетонни блока от подпорна стена в село Пороминово се срутиха тази сутрин. Свачището е в непосредствена близост до кметството и до няколко къщи. За щастие, пострадали хора няма, а районът е отцепен. Очакват се експерти да кажат какви мерки ще се предприемат за укрепване на свачището и нужно ли е хората, които живеят в къщите наоколо, да се изнесат за определен период от време. Повече вижте в репортажа. Къщата на Десислава Димитрова е на метри от подпорната стена. Около 5 часа тази сутрин съпругът и чу усилен трясък. То се вижда, че леко стената е била наклонена. И сега заради дъждовете тя просто се е срутила. Но тя не е подсилвана от много години. Това е. И когато станат такива дъждове, явно подава. Ами ако пострада някой... Има опасност и за сградата на кметството и за това тя е запечатана. Най-застрашена е къщата, която се намира на падналата подпорна стена. В нея живеят двама души. Кметът Кирил Калинков каза, че с тях се водят разговори да напуснат дома си. Живеещите в района хора са разтревожени. Притесних се, разбира се. Затвори ни се улица. Това е основният път отгоре, по който минават 40 тонни коли с бетон, бетоновози и така нататък. Е опасно. Не може тая подпорна стена 6 метрова да стои от вертикална. Трябва да има наклон, да се направи основите отдолу да са по-здрави, за да удържи на това, на тая земна маса. Подпорната стена е изградена през 2006 година след възникнал свлачищен процес. От община Кочериново поясниха, че районът е проверен през 2018 година. Има вероятност на мястото да се образувал нов свлачищен процес. Реална е опасността и останалите пана от подпорната стена да се срутят. Застрашени си останалите с наклон са, те ще паднат най-вероятно и те. И затова трябва спешен порядък да се извърши наново стабилизиране на участъка. Очаква се утре експерти от геозащита Перник да направят оглед на мястото на свлачището, след което ще се определи какви действия ще се предприемат за укрепване на района и каква е причината за срутването на бетонните блокове. Късове земна маса паднаха и на двете основни пътни артерии за Банско и в района на Кресненското дефиле. Те бяха бързо разчистени и до спиране на движението не се стигна. Дъждовете в района все още продължават, а на прохода предела вали и сняг, затова и движението на тежкотоварни камиони в района е спряно и в двете посоки. От пътна полиция съветват всички, които пътуват в Благоевградска област, да шофират внимателно. Благодаря ти, Станислава Николова, за последствията от дъждовете и снеговете в Югозападна България. И към криминалната история на деня, която за пореден път повдига същия въпрос. Как възпитаваме децата си? 18-годишен софиянец е в ареста в Пловдив, защото след спречкване по улиците на града, стрелял по друг млад шофьор, за да го сплаши. Оръжието е газово и няма пострадали, но... Преди изстрелите, двамата водачи се преследвали по няколко булеварда. Всичко започнало от отнето предимство. Сигнал за инцидента е подаден на телефон 112 с нощи малко преди 21 часа. Единият шофьор е на 18, а другият на 19 години. Вероятната причина за спора е отнето предимство. Двамата шофьори са се преследвали по няколко булеварда. А точно на моста на булевард Васил Априлов, 18-годишният е стрелял в движение с газов пистолет. За да избегне по-сериозен спор, другият веднага е поел надясно. В момента разследващите проверяват видеонаблюдението в района. Ако се докаже участие в гонка, всички участници в нея подлежат на санкция от 3000 лева при първо нарушение и отнемане на книжката за 12 месеца. Стрелецът е задържан на входа за Асеновградско шосе. Според очевидци, в колата му са пътували две момичета. Връщали се от купон. Момчето е взело шофьорска книжка едва преди месец. Свързахме се с другия участник в инцидента, но той отказа коментар. По случая започнало бързо производство за хулиганство. Автомобилът е собственост на 41-годишният баща, на посоченият за извършител 18-годишен младеж, който е редовно регистриран, а водачът е с придобито свидетелство за управление на моторно превозно средство от 30 ноември.
Оръжието е законно притежавано. У нас за газовите пистолети се изисква само да бъдат регистрирани в 14-дневен срок след закупуването им. По данни на полицията, в града последният подобен случай на стрелба на пътя е отпреди година и половина. Отново на училище. Учениците от 1 до 4 клас се върнаха днес присъствено в клас. А от 18 януари има вероятност и учениците от 5 до 12 клас да започнат поетапно връщане в училище, каза днес просветния министър. Колко деца останаха вкъщи по желание на техните родители? Питаме сега Елиана Димитрова. Първо, радостни бяха днес децата, че се връщат отново на училище. Радостни бяха и учителите, че отново ще имат пряк контакт с учениците си. По данни на Просветното министерство, само 703 от 247 000 деца в начален етап ще останат на обучение от вкъщи поради желанието на техните родители. Мерките за безопасност ще продължат да се спазват в училищата. Учителите ще бъдат с маски в клас, а там, където педагогическите съвети са решили, и децата ще бъдат с маски в часовете, но повече подробности вижте в репортажа. Радвам се, че съм тук, защото харесвам да съм с моите приятели и защото тук се учи по-лесно. Вкъщи на дистанционното как беше? Не ми харесва. Не научаваш много неща. О, да, се чувствам прекрасно. За нас е много по-приятно да работим с децата. Самата среда прави учебния процес доста по-адекватен. Младата учителка избрала да работи без маска, което е позволено, защото влиза само в един клас. Децата от 4-ти Б също ще са без маски в часовете. Дезинфекцията в училището продължава. В цялото училище само 8 деца ще учат от вкъщи. Две родителски организации тези дни се обявиха против връщането на децата от начален етап в училище, за да не разпространяват заразата. Към настоящият момент болни деца нямаме от COVID. Малки и учители нямаме болни. Няма начин присъственото обучение да бъде сравнено с дистанционното обучение. Това е невъзможно. Тази емоционална среда, която е в класната стая, тя няма как да бъде пресъздадена по никакъв начин. И те рано или късно ще започнат да изостават. Просветният министър Красимир Вълчев, който посети столичното 143-то училище, също коментира опасенията на родителските организации. С малките деца, това са и научните изследвания, носят по-малко вирусен товар, в по-малка степен са преносители на вируса. Не е коректно, не е честно спрямо тях да бъдат обвинени. Трябваше ли да се върнат първи, четвърти клас? Време ли бе? Разбира се. Социалните контакти са много важно нещо, особено за деца в първи клас. Тя с нетърпение чакаше да дойде на училище, да си види приятелчетата, госпожата. Според мен не трябваше. Аз имам по-голямо дете в 8-ми клас. Той учи от вкъщи, дъщеря ми е в 3-ти клас. Какво е предпазването? Във Варненското основно училище Цар Симеон I няма болни учители. Сградата се дезинфекцира 5 пъти дневно. Децата пък идват на училище с декларации от родителите. Те декларират за липсата на контакт с заразно болни, а тези, които са преминали през коронавируса, те носят и медицинска бележка от общо практикуващ лекар с текст, че са клинично здрави. За всички работещи това е спасение. В Русе има подадени заявления за обучение от вкъщи. До дни ще стане ясно колко точно са децата. Но за мен, пак да кажа, онлайн обучението не е обучение. То е просто временен вариант, който трябва при първа възможност да изчезне. Когато са вкъщи, 20 минути не са достатъчно да се адаптират. Кога ще се върнат поетапно на училище, обаче учениците от 5 до 12 клас? Това ще зависи от данните за заболеваемостта между 11 и 18 януари. Ще обсъдим вероятно следващата седмица, вероятно ако има такъв вариант с подобряване на ситуацията и частично връщане на учениците, ще бъде от 18, а не от 11, защото ни е необходима една пълна седмица. От 11 януари ще се разрешат държавните изпити за професия и олимпиадите. И още от днес започна изготвянето на списъците за вакцинация на учителите. Министърът очаква да се вакцинират поне 35 000 от общо 90 000 педагогически специалисти. И още нещо различно, за да се избегне струпване пред кабинетите на личните лекари, родителите не са задължени да носят медицински бележки. Те обаче ще попълват ежедневни декларации за здравословното състояние на децата си. Ето как в една детска градина в Пловдив посрещнаха малките след повече от месец отсъствие. С дезинфектант, декларация, термометър, но и с добро настроение посрещаха тази сутрин децата в градина Майчина грижа.
Ние сме свикнали, когато децата дойдат, да бъдат прегърнати, да бъдат успокоени. Сега трябва да спазваме дистанция, учителите са с маски или с шлемове. Да минем безопасно този период и отново ще се прегръщаме. Въпреки задължителната дистанция и предпазни мерки, екипът намираше начин да утеши разстроените и да даде увереност на родителите. Надявам се, че всичко си е по-старому. Разбира се, притеснение има някакво, но смятам, че е по-добре децата да са в нормалната среда. Дезинфекцията и дисциплината вече са рутинни правила за всички детски градини, но контролът ще бъде постоянен ангажимент на общинската администрация. Тук цял ден са 20 на деца заедно и едно да има болно, знаете какво се случва. В детска градина Майчина грижа е направено и проучване каква част от персонала има желание да се вакцинира срещу коронавирус. От 34 персонал на детска градина Майчина грижа, около 5 са заявили, че желаят да се вакцинират. Според общинската управа, в средата на януари или началото на февруари може да започне поетапно вакциниране и на екипите в детските градини и училищата. А масовата имунизация може да започне в края на февруари или началото на март. С приоритет ще са възрастните хора над 65 години. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов. Тази сутрин пристигна втората пратка с 25 000 дози от ваксините на Pfizer и BioNTech. Те отново ще бъдат за медиците на първа линия. Ще са достатъчни за 12 500 души. Ваксините стигнаха до 5 точки в страната. А на две места в София виждате, в Пловдив, Бургас и Варна, точно както и миналия път. С подробностите сега Майя Димитрова. Здравейте! Втората пратка с ваксините пристигна този път с самолет, а не с камион, рано тази сутрин. До 6 януари се очаква становище на европейският регулатор за ваксината на Модерна, а до края на месеца за тази на AstraZeneca. Така до края на януари може да се окаже, че разполагаме вече с 3 от очакваните 6 ваксини. Кога точно всеки от нас обаче ще може да се вакцинира, все още не е ясно. В националния план за вакцинация са определени 5 фази за разпределение на дозите. Първа фаза обхваща медиците. Тя се провежда в момента. Втора фаза предстои да започне и тя засяга домовете за възрастните хора и учителите, както и фермите за отглеждане на норки. Трета фаза е за служители, участващи в поддържане на основни за обществения живот дейности. Четвърта фаза се отнася за възрастните хора над 65 години и лица с придружаващи заболявания. Очаква се да започне до началото на март. Пета фаза обхваща уязвими групи от населението. До този момент Агенцията по лекарствата е получила 4 сигнала за нежелани реакции, които са преминали. Подробности в репортажа. С самолети в хладилничанти с сух лед ваксините пристигнаха на летище София. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. От летището ваксините отпътуваха към два пункта в столицата и за Пловдив, Бургас и Варна. Днеска пристигнаха дозите за район 5. Общо са 4850. От тях трябва да оставим за втората игла половината. Пристигнаха на втората пратка ваксини, която ще завършим фаза 1. От тези 5 точки в страната ваксините ще стигнат до всички 28 области. След 10 дни се чака трета пратка с още 25 000 дози. Други 35 000 ще пристигнат до началото на февруари. Така най-късно до 2 седмици според Здравното министерство ще приключи вакцинацията на медиците на първа линия. След като завършим с първа фаза, ще започнем веднага с стартирането на втора фаза, а именно домовете за възрастни хора и българските учители. Все още не е ясно колко от учителите и хората в домовете са пожелали да бъдат вакцинирани. Така наречената масова вакцинация ще започне в края на февруари или началото на март, стига да има достатъчно ваксини.
Ще започнем да създаваме логистиката за това до края на този месец. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора. Ще бъдат осигурени ваксини за всеки български гражданин, който има желание да се вакцинира, увериха отново от Министерството. Ще бъде създадена и организация за хората без лични лекари. За тях ние ще организираме такива имунизационни пунктове, дали ще бъдат в Резия и дали в някое неудобно място за хората, в някоя от ДКЦ-тата. 4 леки до умерени нежелани реакции след поставяне на ваксината са докладвани в Агенцията по лекарствата. Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така е имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата. Броят на хората, които искат да се вакцинират, се увеличава. Над 45% от медиците вече са го заявили, като в някои болници процентът на желаещите стига до 100. Да видим сега и данните за разпространението на заразата днес у нас. 171 са новите случаи. Направени са 2660 теста. От тях 6,4 на 100 са положителните. 4689 души са в болница. Излекуваните пациенти са 944. 34 души са починали днес. През последните 24 часа не са регистрирани нови вакцинации. Премиерът посети във Варна бизнес и инфраструктурни обекти. Той направи прогноза, че България ще се окаже с най-добро управление на финансовите, икономическите и здравните мерки в кризата и отбеляза, че страната ни започва новата година с най-нисък дефицит и дълг в Европейския съюз. До момента правителството е платило 11,5 милиона лева за безплатна вакцинация, обяви премиер. Изрази увереност, че страната ни се справи успешно с COVID-кризата. Българските лекари се научиха вече да лекуват, да го наречеме. Март месец, когато затворихме за първи път, ние не знаехме какво да правиме. Света не знаеше какво да прави. Но сега вече, за радост, в пъти са повече оздравелите, ваксините, учениците и се надявам в следващите месеци да се възвърне нормалния ритъм на живот след провеждане на ваксинациите. Ниската заболеваемост позволява отмяната на някои противоепидемични мерки, които са по-либерални от въведените в повечето европейски страни. България е на 24-то място по заболеваемост от 27 страни членки в Европейския съюз, подчерта премиера. България започва новата година с най-ниски дефицит и дълг в Европейския съюз. Се оказва, че България най-правилно управлява финансите, икономиката и здравните мерки по време на кризата. Само във Варна са съхранени хиляди работни места заради социално-икономическите мерки на кабинета. Тук във Варна сме запазили 10 000 работни места общо с мярката 60 на 40 и 22 милиона лева са платени. Премиера заяви, че автомагистрала Хемус се строи и проекта е необратим. Обещал съм им на варненци Хемус и мога да кажа, че се строи на макс. Във Варна премиера посети предприятие за електродомакински уреди, което е приватизирано през 90-те години. Баща ми да купи на майка ми дълга и раковец, печка. Такава радост беше у нас. Социалистите като говорят, какво било? Било е радост за москвич и за раковец, печка. Във варненския квартал Аспарухово е изградено вече и ново рибарско пристанище. Тук беше бунище. Точно така, да. Тук беше бунище. Сега как изглежда. Въпреки пандемията, над 7 милиона и 200 хиляди лева са дадени и за ремонт на спортния комплекс в квартал Владислав Варненчик. В Европа обаче вече се чуват недоволни гласове, че имунизацията върви твърде бавно и количествата ваксина не са достатъчни. Германски политик дори критикува Европейската комисия за подбора и количествата на видовите ваксини. С нетърпение се очаква на 6 януари Европейската агенция по лекарствата да одобри ваксината на Модерна, но е възможно това да стане още тази вечер. Великобритания вече прилага втора ваксина. Каква е ситуацията в Европа? Фани Ронова обобщава. Безпрецедентната масова кампания започна на 27 декември с агитации за ползата от ваксината срещу коронавируса, за да се вакцинират повече хора. Брюксел обяви, че одобреният препарат на Pfizer и BioNTech ще бъде разпределен пропорционално между 27-те страни и са осигурени достатъчно дози за цялото население на Евросъюза.
Ваксинирането ще ни помогне да се върнем към нормалния живот. Когато бъдат ваксинирани достатъчно хора, ще започнем да пътуваме, да се виждаме с приятели и роднини и да празнуваме нормално. Оказа се, че има и други проблеми, сред които е организирането на кампанията. Френските власти понесоха критики, че не са подготвили масово имунизиране, каквото започва в Германия. Правителството би трябвало да ускори нещата за онези, които искат да се вакцинират, но във Франция има бюрокрация и всичко се бави. В Германия се опасяват, че отделените за страната количества са недостатъчни. Съоснователят на BioNTech Югюр Шахин каза пред авторитетното списание Шпигел, че ваксината на германската компания е одобрена късно в Европа, а Европейската комисия е поръчала твърде малко количество от нея. BioNTech ще изгради нова производствена линия в Германия, но забавянето на доставките е факт. От Брюксел не приемат критиките за грешна стратегия. Европейския съюз създаде разнообразно портфолио от почти 2 милиарда дози. Когато преговаряхме с 6-те компании, нямаше гаранции кои ваксини ще бъдат одобрени за употреба в Европейския съюз. За да се справим с това, стратегията ни беше да развием портфолио с ваксини от различни компании, за да се увеличат шансовете, че поне една от тях ще бъде одобрена. Отвъд Ла-Манша, в Великобритания, вакцинирането започна още на 8 декември, а от днес се прилага и втора одобрена ваксина на компанията AstraZeneca. Ваксината е всичко за мен. Само с нея може да се върнем към нормалния живот. Премиерът Борис Джонсън се похвали, че вече 1 милион британци са получили първата доза. В същото време експерти критикуваха решението да се удължи 4-кратно срокът за повторно вакциниране, за да се обхванат повече хора. Недоразумение предизвика и неясна препоръка на здравните власти, от която излиза, че се допускат дози от различни ваксини. Връщаме се отново нас. Информацията, че от днес контролерите в градския транспорт на София отново глобяват нередовните пътници. Фал старт обаче на новия стар режим, защото тези, които поискаха да са редовни, тази сутрин трябваше да чакат на огромни опашки за билети, заради проблеми с системата на Центъра за градска мобилност. Друго важно днес е, че зелената зона се разширява, става по-широка. Как се приемат тези промени? Сега от Гергана Гайдарова. Здравейте! В последните 7 месеца пътниците в градския транспорт на София не бяха задължени да се качват в превозните средства с билет или карта, тъй като контрольорите в случаите, в които се качваха на превозните средства, продаваха билети от 1,60 лв. И не глобяваха пътниците. От Центъра за градска мобилност уточниха, че в първите дни от връщането на старите правила, проверяващите ще бъдат толерантни. Все пак обаче е задължение на всеки пътник да има валиден документ за градския транспорт. А как мина първия ден от връщането на новите стари правила, вижте в следващия репортаж. Пред някои от касите на Центъра за градска мобилност от сутринта се извиха опашки. Проблем имаше и с системата за зареждане на карти. Просто половин час и повече съм чакала. Тъй като всяка една година след празнично наплива към пунктовете за продажба е далеч по-засилен, винаги се получават някои технически проблеми, които рикошират естествено в обществото. Повечето пътуващи в градския транспорт днес бяха предварително снабдени с билети или карта. Имаше обаче и такива, които чакаха появата на контрольор, за да валидират билетите си. От Центъра за градска мобилност напомнят, че глобата за нередовен пътник е 30 лева или фиш. За да се избегне този вариант, се разширява и мрежата за продажба на билети и карти. От днес пътниците, които ползват градския транспорт, могат да си закупят всички видове превозни документи без електронни, тези, които са на електронни носител, от клоновете на Български пощи ЕАД, от всички тото пунктове на територията на столицата. Поред данните на Центъра за градска мобилност, за 2020 загубите са в размер на близо 48 милиона лева. За тях е допринесъл и факта, че от юни до днес билет можеше да се купи само от контрольор в превозното средство. И на финала полезна информация за шофьорите в София. От днес зелена зона в града има и в кварталите Яворов и Иван Вазов. Навсякъде тя ще работи и в събота от 10 до 18 часа. Облекчение обаче има по отношение на синята зона, която в събота ще започва от 10 часа, а не както досега от 8 сутринта. Рекордно ниско потребление на ток на нова година. Каква е причината за малката консумация и готова ли е електропреносната система за очакваното застудяване? Николай Минков попита енергийния системен оператор.
Електропреносната система е готова за предстоящото застудяване. Всички ремонти са приключили в срок, заявиха от ЕСО. Заради високите среднодневни температури сме потребили с близо 1000 мегавата по-малко електроенергия на 31 декември спрямо същия ден на предходната година. В същото време през цялата 2020 година сме изконсумирали над 37 милиона мегават часа ток. Вижте подробностите. С около 10 градуса по-топъл е бил 31 декември спрямо същия ден на 2019, което се отразило и на енергопотреблението. Отчетахме връх в системата 5300 мегаватта товар на 31 януари. Той е значително по-нисък, отколкото отчетения през 2019 година. Тогава товара в системата беше 6300 мегаватта. Оказва се, че на Коледа сме консумирали повече ток. На Коледа, за разлика от нова година, товара в системата беше малко по-висок, отколкото през миналата 2019 година, с 3,4%. Въпреки че температурите са били сходни, разликата е само 0,2 градуса. Системата е готова да посрещне повишеното потребление при предстоящото застудяване. Според ЕСО, максималният товар, който мрежата може да поеме при екстремни зимни условия, е около 7800 мегавата. Всички профилактични и ремонтни дейности са приключени в системата, така че българските граждани трябва да бъдат спокойни, че електроенергийната система е добре подготвена за очакваните по-сериозни застудявания. Основната задача на ЕСО през тази година е свързването на пазарите на ток на Балканите. Работим изключително активно по осъществяване на пазарните обединения на българо-румънска и на българо-гръцка граница, като очакваме обединението на българо-гръцка граница да стане още в края на първото тримесечие на 2021 година. Обединението на енергийните пазари ще доведе до диверсификация на доставките на ток, по-големи количества на борсата и конкурентни цени за потребителите. И политическите теми от деня. Новоизбраният Централен съвет на ДПС се събра на първото си заседание, което се проведе онлайн. То съвпадна и с 31-я рожден ден на партията. Избрани бяха членове на Централното оперативно бюро. Новите заместници на Мустафа Карадайъ са Йордан Цонев, Станислав Анастасов, Халил Латифов. Постовете си на заместник-председатели запазват Ахмед Доган и Хасан Азис. Централният съвет прие политическа декларация, в която се призовават всички да участват в предстоящите избори за Народно събрание и президент. Всеки български гражданин трябва много отговорно да участва и да направи своя избор в изборите за Народно събрание. Избор за настоящето и бъдещето. От изборите зависи доколко и колко бързо ще се справим с кризата. Всички български граждани много отговорно трябва да участват и в изборите за президент на републиката. Трябва да изберем истински обединител на нацията, а не партиен говорител, опонент и опозиция. Просто разединител. Постовете си на заместник-председатели в ДПС запазват Ахмед Ахмед и Хасан Азис. От Демократична България поискаха независими експерти да направят одит на машините за гласуване. Те внесоха писмо в Централната избирателна комисия, защото според тях не е ясно какъв софтуер ще бъде инсталиран. Настояват и наблюдателите да имат достъп до флашките с протоколите и също да бъдат оповестени параметрите по договора за доставка на машините. Внесохме писмо, с което искаме ЦИК да осигури прозрачност на всички параметри и условия по договора за доставка на машини, защото в момента този договор, използвайки оправданието за търговска тайна, този договор е абсолютно непрозрачен. Ето реакцията от Централната избирателна комисия. Оттам казаха, че ще отговорят на тези искания, след като бъдат обсъдени на заседание на комисията. От Демократична България обявиха също, че за да се направи по-прозрачен вота, набират наблюдатели и застъпници за изборите в кампанията си Ти Бриш. Готови са да си сътрудничат с отровното трио и Майя Манолова за опазване на честността на изборите. Сега към новините отвъд океана, където 80-годишната Нанси Пелоси, демократ от Калифорния, беше преизбрана за председател на Камерата на представителите. Междувременно изтече аудиозапис как президентът Доналд Тръмп притиска щатския секретар на Джорджия да му намери близо 12 000 гласа и да преизчисли резултата от вота за държавен глава.
На запис е разпространен от Вашингтон Пост, Доналд Тръмп настоява, че е спечелил изборите в Джорджия и се позовава на слухове, че има унищожени бюлетини, а машините за гласуване в един конкретен окръг са били изнесени. Адвокатът на събеседника му отрича подобен сценарий. Следва заплаха на държавния глава към щатския секретар брат Рафенспъргър с правни последици. You know what they did and you're not reporting it. That's a, you know, that's a criminal offense. And you know, you can't let that happen. That's a big risk to you and to Ryan, your lawyer. Впоследствие Доналд Тръмп настоява щатският секретар да му намери още 11 780 гласа, за да има един повече, отколкото е получил Джо Байден. You can re-examine it, but re-examine it with people that want to find answers, not people that don't want to find answers. Избраната за вице-президент Камала Харис обвини държавния глава в злоупотреба с власт. Чухте ли за този разговор? Е, това със сигурност беше гласът на отчаянието. И това беше безсрамна и безочлива злоупотреба с власт от страна на американския президент. Всички 10 живи бивши министри на отбраната призоваха Доналд Тръмп да не оспорва изборните резултати. Чрез Вашингтон Пост те се обявиха срещу замесването на военните в изборни спорове. Всички 50 щати завариха изборната победа на Байден. Американските съдилища отхвърлиха 60 оспорвания на резултата. Междувременно на първото заседание на новоизлъчения 117-ти американски конгрес, 80-годишната демократка Нанси Пелоси беше преизбрана за председателка на Камарата на представителите. Новият конгрес е събран на фона на заплахи на сенатори републикани на 6 януари да не потвърдят победата на Байден. Нанси Пелоси ще ръководи най-крехкото мнозинство от 20 години. Кой ще контролира Сената, ще стане ясно след два балотажа в Джорджия във вторник. 143 години от освобождението на София от османско владичество. Митрополитския храм Света Неделя, белогречешки епископ Поликарп, отслужи благодарствен молебен в памет на загиналите за свободата воини. В столичния храм се е състояла и първата за покойна служба в памет на загиналите и тържествен молебен за освобождението на София. На тях е присъствал лично генерал Гуртко. Днес, разбира се, няма да има тържества, няма да има тържествени шествия, но службата в памет на загиналите войници, офицери, ще се проведе, за да се поклоним, да предадем на децата си тази благодарност, защото преди 143 години коренно се е променила съдбата на нашия град. Емблематичните програми Хоризонт и Христо Ботев на Българското национално радио честват юбилей. На днешния ден, преди 50 години, точно в 6 часа сутринта, говорителят Богомил Алексиев обявява началото на новата информационно-музикална програма Хоризонт. Сега повече от Милена Кирова. Вече половин век програма Хоризонт на Българското национално радио е безспорният информационен лидер в радиоефира. Новини на всеки час, анализи, коментари и музика. Винаги актуални тук в програма Хоризонт знаят как да съчетаят традицията и модерното, а годишнината посрещат с нови сигнали. В записа участва и симфоничния оркестър. Вижте още! 9 часа. Радио София, програма Хоризонт. Хоризонт открива хоризонти пред милиони слушатели. Всеки, който прави медия със сърце, означава, че прави добра медия. И защо социалните мрежи са толкова популярни напоследък? Защото разказват истории. Те разказват истории, в които хората, които се отсреща, могат да участват. Така и ние. Днес на път с подвижната радиостанция София е Иво Константинов. Те се опита да предаде настроението и като не забрави въпросите на деня, всичкото това в 2 минути. Хоризонт. През годините сигналите се променят, стандартите в журналистиката остават. Програма Хоризонт се приспособява успешно и към новите реалности. 2020 година ни даде голям шанс да намерим отговора в тази посока, защото се оказа така, че хората, докато си стоят в къщите, все по-често са посягали към радиото. И всъщност това е посоката. Достигането по всички възможни канали до аудиторията, която има. Времето за студия и започна да вали, точно както ни обещаха синоптиците. Влади Ковачев в студиото. Здравей! Добър вечер! Действително оправдават се очакванията за проливни валежи днес
И в момента на много места в югозападната половина от страната, включително и в София, вали интензивно. В Кюстендил вече са измерени почти 50 литра на квадратен метър. В Благоевград и Сандански около 40 литра на квадратен метър. Какво предстои ще разберем след минути в прогнозата за времето? Илия Илиев е тук. Започна ли активната спортна нова година или? Започна. Предстоеше лески, ако гледахме това, което се появи зад Влади, но и зад мен същото. Чакахме отговори днес от това дали Павел Колев ще остане изпълнителен директор на сините. Не ги получихме, но пък всички подробности ще видите след малко. Благодаря. Завършваме тук, но имаме да ви предложим още много новини на сайта ни. Приятна вечер!